Здравейте, тигърчета! Преди да започнем, искам да ви пожелая да си изкарате много хубави празници, не спирайте да се усмихвате и бъдете живи и здрави. И са по традиция, разбира се, един виц. Са Иванчо и Марийка вече стават на преклонна възраст, ще празнуват. Марийка прави 100 години, Иванчо 99 и тя сега така му казала: искам да ти разкрия и последната си тайна. Качи се на тавана, горе до стълбата, има 2 кутии, донеси ми ги. Иванчо изтръпнал, носи кутиите, отварят ги и вътре гледат в едната кутия 2 яйца, в другата 25 000 лева. То ви какво е това, Марике? Гледай са, Иванчо, всеки път, когато оставах незадоволена от тебе, в кутията оставах по 1 яйце. Иванчо вече доволен за целия живот, само 2 пъти не я задоволил, такъв засуквам уста, кефи се. Добре бе, а тая кутия с тия 25 000 лева, каква е? И тя вика: чакай бе, защо ме прекъсваш? Слушай са, казах ти, всеки път, когато оставах от тебе незадоволена, слагах по 1 яйце в кутията. Обаче кутията, като се напълни, отивах на пазара и я продавах.